Благодаря, госпожо председател. Аз категорично гласувах против това искане да се разшири списъка с престъпления, установени на равнище Европейския съюз, за да се обхване речта на омразата и престъпленията от омраза. Самата идея на този доклад според мен е неестествена. Не може това, което говорим, да се квалифицира като реч на омразата, само ако е насочено към определени малцинства или защитени групи от хора. Това не е равенство. Аз лично нямам никакви претенции, мога спокойно да мразя или да обичам всеки, независимо от неговия пол, етнос или друга принадлежност. Повечето хора, които мразя, всъщност са хетеросексуални. Ако искам да критикувам Урсула фон дер Лайен, Макрон, Борел, Шарл Мишел и прочие, въпреки че не съм сигурен в тяхната сексуална ориентация, аз трябва да имам все пак това право. Това не е език на омразата. В противен случай говорим само за цензура. Освен това няма никаква дефиниция какво е език на омразата. Аз не подстрекавам никого да убие някого. Изказвам собственото си мнение. Благодаря ви.